Вчера се срещнахте за първи път с децата. Какво е впечатлението ви и как продължава работата ви към този момент? Беше ми много приятно да се запозная с децата. Те бяха приятелски настроени, така както и очаквах. Имах възможност да разговарям с тях по телефона през последните няколко седмици и се оказа, че са точно такива, каквито си ги представях, а именно приятни, добронамерени. Представенето им беше повече от прекрасно. Какви са очакванията ви? Очаквам децата да се забавляват на сцената. Смятам, че за тях това е една добра възможност. Сценографията ще бъде много красива. Самата тя е построена както за големи, така и за по-малки. Има и детски нотки в нея. Елегантен микс между двете и пасва много добре на песента. Ще допълни тяхното представене още по-добре. Справят ли се с това, което поставяте за тях? Да, те се справят много добре. Това, което съм видяла досега, а все още имаме много време за напред за репетиции, децата се представят на едно много високо ниво. И ако продължат по този начин, нещата ще се получават все по-добре. Защото са големи професионалисти, трудят се много, така че наистина очакванията ми са за едно блестящо представене. Първо искам да споделя, че аз за мен е изключителна чест, че мога да се включа в този проект. Добрич има и Варна, в случая едни прекрасни вълшебни деца. Звучат невероятно, изглеждат още повече, трудят се неуморно, което е една формула за добро представяне. Екипът, с който работим, е уникален. Първо, вокалният им педагог Елена Карабелева, която години наред прави звезди и нейният скромен характер не го показва, но аз сега е момента да кажа, че Добрич трябва изключително много се гордее, че имаме такива хора в нашия град. Изключителен шанс е, че точно тук са тези деца. Просто е невероятно. Ние трябва да дадем пълната си подкрепа за тези деца, защото те го заслужават. И нашия град заслужава да се чуе по този начин с нещо добро. Координацията между звук и движение е много сложно. За щастие работим с изключително талантливи и работливи деца, които търпят на цялото напрежение, повтарят с часове и надявам се, че ще имаме добър ефект. Какво е по-различното и отдавали ли се танците и съчетанието на песен и танц? Ами, доста е трудно, но ние се справяме. Трудно е да пееш, да танцуваш, особено когато има толкова много промени. Лично на мен танците не ми се отдават. Но се старая да покажа максимума и накрая резултата ще е много добър. Ти самата си шампионка по танци. Да, така да. И споделяш, че ти е трудно да пееш и да танцуваш едновременно. Да, отделно нещата мога да ги правя добре, обаче когато се комбинират заедно е много по-трудно. Ти, който пееш прекрасно и това е доказано, как и за двамата и по-отделно, как ще се справиш с тази провокация танца? Ами, на мен не ми е много лесно да хем да пея, хем да танцувам, защото самото пеене се променя, когато танцуваш, когато станеш от седнала поза. И не е много лесно, това не е за първи път. С много тренировки ще се справим. Това е голямо предизвикателство за нас. Да. А пейки и танцувайки в момента в тази зала, представите ли си момента на голямата парижка сцена? Аз да. Ще бъде отрупана с много хора, които, нали, ще си имат фаворити и ще ни подкрепят. И просто трябва да се насладим на мига. Аз си го представям по много хубав начин, как ще има навсякъде хора и ще дигат знамената на своите държави. Но това и няма как... да ти действа демотивиращо, нали? Не, напротив, ти ще искаш да покажеш. Напротив, колко може повече.